От Брюксел. Сега, цитирах ви външния министър Дмитро Кулеба, който заяви, че Украина е готова за добронамерени мирни преговори с Русия, външния министър на Украина. Оттам пък малко по-късно дойде и глас от Москва. Това е в унисон с нашата позиция. Какво обаче на практика означава това? Дали наистина отваряме една нова страница, страницата на преговорите, на масата, на която ще седнат Украина и Русия? Дали ще има някакъв посредник, медиатор? Всички тези въпроси ще обсъдим сега заедно с Любомир Кичуков, бивш заместник външен министър, Ивайло Иванов, експерт по национална сигурност и член на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Господа, здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата. Да започваме. Нова ли е тази страница? Разгърната ли е вече страницата на преговорите или тотално сме далеч от този сценарий все още, макар и да има такива гласове, които се чуват? Според мен сме далече от началото на същински преговори. По-скоро сме в състоянието, коя страна ще се опита да наложи нейните условия, при които да започнат тези преговори. Ако не условия, поне нейния разказ за това как трябва да се случват тези преговори. Според мен всички тези изказвания, които виждаме от украинска страна, по-скоро са в тази посока. Украина, особено имайки предвид президентските избори в Съединените американски щати, за това е според мен толкова настоява ноември месец да има втора конференция, тъй като тя се надява, все още използвайки настоящото управление на Съединените американски щати и подкрепата, което има, всъщност тези преговори да започнат на основата на украинските предложения, не на руската страна, които формулира накратко винаги са представлявали едно и също, пълна капитулация на Украина в този конфликт. Така че според мен всъщност това, което в момента се случва. Как си представяме, господин Кичуков, да започне механизма по преговори? Как ще се разберат предварително това, което каза господин Иванов, къде са пресечните точки и къде са различията? Как се случва това на чисто дипломатически език? По какъв начин да си го представим? От известно време насам има известно раздвижване на дипломатическото поле по въпроса. За сега то не е особено видимо. Но ако може да се върнем към това, което беше казано, аз бих казал, че може би основният извод е, че думата преговори вече не е табу. Което е известен напредък, предполагам, което за чисто дипломатически да, за вас. Е нещо важно. Тук беше спомената и конференцията за мир в Швейцария през юни. Тя беше важна именно през тази призма, защото тя беше доста по-различна от предишните две подобни срещи в Малта и в Саудитска Арабия. И не случайно беше наречена първа, за да се разграничи именно от тях. Особеното беше, че за разлика от тях, това не беше конференция в подкрепа на украинския план за мир на Зеленски, а това беше среща, която търсеше механизми за инкорпориране на Русия, за включване на Русия в преговорите. И там доста съществена роля изигра и участието на Китай. И виждаме сега, и тук стигаме до ролята и на Китай, в този процес. Може ли наистина Китай да стане посредник? Китай, ние забелязваме нещо, което напоследък е доста видимо. Китай се старае не просто да бъде активен фактор в международните отношения, но да се превърне в модератор при търсене на решение на международни конфликти. Каква е целта? Защо Китай? Всъщност от Китай излезе първото предложение за споразумение с тези 12 точки, неприемливи, разбира се, за Украина. Не, тези 12 точки, между другото, голяма част от те сами по себе си са приемливи за Украина. Въпросът е, че Украина искаш нещо повече от тези 12 точки, защото тези 12 точки всичките са на практика изреждане на международни принципи. Но когато говорим за ролята на Китай, да не забравяме, че Китай постигна нещо, което изглеждаше доста трудно. Той постигна възстановяване на дипломатически отношения между Иран и Саудитска Арабия. Буквално преди дни събра всички палестински фракции и постигна споразумение. Тоест Китай вече се превръща в този международен играч, който изглежда приемлив за страните за търсене на решение. И от тази гледна точка, не случайно и украинския външен министър беше там, за да търси подкрепата на Китай за позициите на Украина. Добре, господин Иванов, вие какво бихте добавили? Китай, ключова роля. Да, Китай се опитва да изтласка Съединените американски щати от международното поле като основен посредник при разрешаването на конфликти. Въпросът е, че всъщност Китай не е готов обаче да
осигури ресурсите за поддържането на тези примирия, които биват сключвани с неговото посредничество. Ключова разлика за всеки, който иска да изпълнява ролята на Съединените американски щати, защото заедно с предимството да си световен лидер има и тежка отговорност. Какви са ресурсите? Да ги изпълнява. Финансови, военни, политически капитал, който трябва да бъде инвестиран, за да се поддържат тези споразумения, които биват постигнати. И тук още нещо, което исках да кажа. Това, че в някакъв момент може да започне мирен процес, не означава, че мира е близо и преговорите ще доведат до някакъв успешен край, защото ако направим аналогия с един друг конфликт, близкоисточни или по-скоро израело-палестинския, там знаем, че всъщност преговорите течат от десетилетия и както виждаме, двете страни са помръднали, как се казва, почти на сближаване на позициите, тъй като въпреки, че те така дълги години водят преговори, вероятно пак ще продължат да водят тези преговори, има едно условие, което двете страни ключово не могат да се разберат. За израелската страна преговорите за бъдещата палестинска държава трябва да започнат след войната от 67-ма година и настоящите граници, които имаме. За палестинската война всъщност началото на преговорния процес трябва да е преди 67-ма година и териториалните завоевания на Израел. Та, мисля, че тук, за съжаление, се окажем в същата ситуация, ще видим един дълъг период на такъв тип безплодни преговори. Тъй като от украинската страна имаме позицията, че Русия трябва да се изтегли от територията на Украина и международното признатите и граници от 1991 година, докато руската позиция е, че всъщност мирните преговори трябва да започнат с признаване на реалната ситуация, както казва руската страна, и факта, че Русия така анексира незаконно четирите украински области, нали, миналата, т.е. 2022 година, Луганска, Донецка, Запорожска и Херсонска област, нали, което е абсолютно неприемливо за украинската страна. Още повече, че Русия не контролира тези територии, затова тук не виждам, нали, как ще постигнем дори да седнат на масата на преговорите, включително за онзи план, който се твърдеше, че е представен на Доналд Тръмп и той, нали, така е изявил някакво одобрение. Нали, да, двете страни може да бъдат принудени да седнат на масата на преговори, но не виждам къде ще намерят някаква обща позиция, от която тези преговори да тръгнат в посока на прекратяване на военните действия. Господин Кючуков, имате ли така пресечна точка по визията за евентуално реализиране на такъв сценарий за преговори? Тоест, оптимист ли сте или по-скоро сте песимист-реалист, че към момента няма как да стартират преговори? Аз, когато говорим за преговори, аз бих казал, че по-скоро става дума за примирие. И това е най-важното, да се сключи примирие. Преговори за мир, аз съм съгласен, че ще бъдат много трудно, те ще бъдат продължителни и именно през призмата на териториалните въпроси. Но проблема според мен не е друг, защото самия ход на войната и логиката на войната се боя, че много скоро ще ни изправят нас, и под нас имам предвид Запада, НАТО, Европейския съюз, пред избора или да се ангажираме активно вече с участие в войната, защото ние досега сме част от конфликта, но не част от войната, или да прехвърлим да се стремим да прехвърлим конфликта в политическото поле. И това, с което почнахме разговора, е именно елемент от тази дилема, по която ние още нямаме решение, между другото. Тоест, допускате, аз би го нарекла завой на Запада, по отношение на позициите си. Не говоря за подкрепа към Русия, напротив, но завой от гледна точка на това лека по лека да се минимизира помощта и да се активират действията за дипломатически разговори и преговори. Не, аз не бих ги противопоставил. Аз очаквам помощта да продължи и въпреки всичко да не се изключва вече тази възможност, защото има една доста съществена промяна в нашата позиция през последната година. Нашата на България или нашата на Европа? Аз, когато говоря на нашата, имам предвид Запада. Ние сме част от Запада и не би следвало да разглеждаме нещата отделно. Лозунгът «Война до победа» вече не е актуален. В момента ние говорим да не позволим Украина да претърпи поражение. И когато говоря, че хода на военните действия предполага, включително и за нас, търсене на друго решение политическо, то е именно това, защото военните действия в момента, когато почваме да говорим да не претърпи поражение, това говори за нещо съвършено друго като тенденция на военните действия. И политическите преговори са много по-сигурна гаранция, за да не се претърпи поражение, защото на военното поле може да се случи всичко, както виждаме. Господин Иванов. Военният конфликт, всеки военен конфликт е непредсказуем. Това, което можем да очакваме всъщност, е двете страни да се опитват да продължат да
чрез хода на военните действия всъщност да си гарантират по-добри позиции на масата на преговорите. И от тази гледна точка съм съгласен, че не може да очакваме военно поражение нито на руската страна, нито на украинската страна, поне не в някакъв краткосрочен такъв период. Но в крайна сметка военните действия са важни от тази гледна точка и за това, докато двете страни смятат, че имат шансове да подобрят своите позиции на бойното поле, така преговорният процес няма да тръгне, защото всяка ще се опита да започне този преговорен процес тогава, когато може да стъпи на някакви реални факти на бойното поле и да бъде в по-силна позиция. И двете страни са изправени пред огромни трудности от гледна точка на поддържането на военния конфликт. Това, което според мен дава известно предимство, поне от моя гледна точка на Украина, че като една демократична страна, въпреки че тези напрежения, които ги виждаме в украинското общество и които се появяват и са съвсем нормални за един такъв тежък конфликт и общество, което се намира в тези конфликт, са доста видими. Те сигурно ще стават и все по-силни видими, различия, различни позиции, недоволства и така нататък, но в сравнение с Русия, която е с нейната авторитарна, затворена политическа система и все по-силен репресивни мерки от страна на властта към недоволните, всъщност представляват малко като тенджера под налягане, в която обаче вентилът, който изпуска налягането, е затворен. И от тази гледна точка, според мен, Украина, с всички рискове, разбира се, които тези процеси носят в политически план, вътрешно политически план за Украина, все пак е, според мен, по-добре ситуирана да издържи този процес, отколкото Русия, разбира се, с условието, че западната помощ за Украина продължи да бъде оказвана. Това е ключово, няма никакво съмнение, че без западната подкрепа, всъщност, нещата ще изглеждат по различен начин за Украина. Задавам винаги този въпрос. Не винаги получавам отговор. Някои ваши колеги смеят да правят прогнози, други казват, че в така създалата се вече ситуация толкова дълго време е трудно да се правят прогнози. Но вие правите ли прогнози? Изобщо кога можем да гледаме с малко повече оптимизъм, че започва да се върви по пътя на преговорите и на установяването на мир? Аз не случайно казах, че ние се приближаваме все по-близо до момента, в който трябва да вземем нашето решение, да подкрепим едната или другата позиция. Между другото, да, и двете страни в момента продължават войната, защото се опитват да вземат по-добри позиции при преговорите. Тоест, рано или късно ние ще стигнем до преговори. И тук изниква въпроса за цената. Колко жертви, колко дълго може да продължи една война, която не може да бъде спечелена? И второто, което е, в украинското общество, да, действително има тези разлики в двете общества. Но в Русия войната по-скоро консолидира обществото, тя укрепва властта. Докато в Украина вече, и това показват социологически проучвания, украински от началото на годината насам, все повече се увеличава брой, той надхвърля половината от населението, които искат преговори. Това не означава преговори с териториални отстъпки, тези неща, но които искат да спре войната, за да може да се търси политическо решение. Не отдавна знаете, че кметът на Киев предложи дори референдум по този въпрос. Тоест, тези настроения вече в Украина зреят и учитайки нашата позиция, че ние ще продължим да помагаме на Украина да води войната, докато самите украинци искат, това също е въпрос, който ние трябва винаги да отчитаме. Добре, финалните думи и от вас. Гледна точка на развитието на конфликта, както и да свърши този конфликт, като цяло той няма да има позитивно въздействие върху системата на международните отношения, защото много принципи и правни норми бяха нарушени и, така да кажем, злото вече е сторено и няма как да бъде върнато назад. Но от тази гледна точка не виждам някакво така приблизително бъдеще, въобще спиране на военните действия, поне не през тази година, дори не през следващата година. Както казах, може да имаме преговорен процес, но той едва ли ще доведе до прекратяване на военните действия, поне в този обозрим период. Но това, което е проблематично според мен дългосрочно, от гледна точка на постигане на мир или сключването на каквото и да е споразумение, е, така да кажем, надежността на руската страна, защото в крайна сметка имаме един режим и политически лидер, който откровенно е заявил, че не признава тази нация и тази държава. И смята, че те са изкуствено създадени. От тази гледна точка украинската страна, каквито и да са преговори, ще търси абсолютни гаранции за това, което остава украинско, че там ще бъде 100% гарантирана тяхната сигурност. А това няма как да се случи, взимайки повод от думите на господин Кючуков, без нашето западно участие на НАТО. Украинците ще искат пълни гаранции, че
руският режим няма да повтори след 2-3-5 години тази агресия, чувствайки се по-силен, по-способен, по-подготвен. Това няма как да се случи без гаранциите от НАТО, според мен. Благодаря ви, господа, за този разговор. Ще ви очакваме отново. Разбира се, следим ежедневно и благодарение на нашите международни редактори всяка една нова информация по темата. Така че до нови срещи. Уважаеми зрители,